Jäklar på дядята. Някъде къде си я разналаш. Ама то май тук е хубаво да нямаш врати, а? Що? Еми, сега като има врата, мисля, ще се затваря. Я гледай какво ще да шкаф. Не. А това какво прави? Това какво прави тук? Питай тата, защото не е мое. Като не е твой, си го махни. Сега ще го убия. Айде иди издухай този сополярник, де. Сава, иди издухай това мръсно гадно нещо, бе, бабо. Добре хора.